Здравейте, уважаеми зрители на канал 3. Вие гледате предаването Имате думата. Аз съм Александър Велимиров и ви казвам добре дошли. Казвам добре дошъл и на нашия гост днес, Мирослав Ризински. Здравейте, добре дошъл в нашото студио. Добре. Главен редактор на Татковина.инфо и заместник-председател на Български културен клуб в Скопие, нали така? Да. Правилно, че дълго дълго, но хубаво, че го казах цялото. Има си съкращения, да, БККС. От тук нататък ще ползваме съкращенията, но в началото винаги е хубаво да кажем цялото име добре. Както се досещате, уважаеми зрители, днес темата ще бъде какво се случва в Македония. Разбира се, в контекста на договора за добросъседство, който ние подписахме само преди един месец, и разбира се, най-новото, това, което се случва с македоно-сръбските отношения. И по-скоро дали се развалят те, все още не смея да кажа развалянето на тези отношения, но ще видим нашия гост какво ще каже по темата. Господин Ризински, какво се случва в момента в Македония? Мисля, че това, на което бехме свидетели, т.е. оттеглянето на целият персонал от Сръбското посолство в Скопие, всъщност е отражение на поражението на сръбската политика в Македония. През последните десетилетия. Което и намаляване на тяхното влияние в Македония, на което сме вече свидетели почти през целия период от момента, когато Република Македония стана самостоятелна държава. Но като наблюдател на политическите процеси в Македония, мисля, че в времето на владеенето на ВМРО ДПМН, като че ли това влияние сръбско стана най-високо от всички възможни времена. Всеки един бих задал въпрос, защо всъщност е това поражение? Това е защото в Македония дойде до промяна на властта, т.е. дойде едно правителство, което с собствените си политики се опитва да разреши основните проблеми на държавата, най-вече с съседите си, които беха препятствие за по-бързото и приобщаване към Европейския съюз и НАТО. Така че бехме свидетели, че Македония съвсем скоро подписа договор за добросъседски отношения с Република България. Вътре като вътрешен казус, те на парламента, като правителство на Република Македония, предлагат нов закон за употреба на албански език, и което пък от своя страна по някакъв начин трябва да релаксира междуетническите отношения, и е един от главните казуси, които непрекъснато се повтарят от политиците македонски албанци. И виждаме, че македонското правителство им прави усилия вече и за разрешаването на проблема с Гърция. Всички тези неща, как да кажа, не върват много съгласно политиките на Белград, защото не смятам, че е техен интерес Македония скоро да стане членка на НАТО най-вече, защото по този начин смятам, че с стабилизирането на Македония вече изцяло се стабилизира и целият регион и не се дават възможности за, как да кажа, домино ефекти, т.е. през гърба на Македония да се отворят такива кризисни моменти и в други държави. Да не забравим, че през цялото време албанското разузнаване и медии се опитват по някакъв начин да създадат конфликт с македонските албанци, защото те не разбират, че Македония е друг тип на държава. Той е една мултиетническа и по друг начин трябва да гради собствената си държава. А тази политика на разделение с македонските албанци е от две причини. Първо, за да винаги да държи Македония в собствената си сфера на влияние, и ако е възможно, т.е.
да се създава един вид антиалбански православен съюз срещу албанците и евентуално, ако е възможно, през разделение по етническа линия в Македония, да се направи прецедент за подобно решение и в Косово. Добре, аз искам да ви попитам следното нещо. Как така стана? Факт е, няма какво да се кривим душата, факт е, че през всичките тези години, няколко десетилетия вече, много, макар да звучи малко като от филм шпионски малко, но агентурите на голяма част от държавите, нашите съседки, работеха много активно и най-вече в случая и сръбското правителство работеше много в Македония. И през медии, и през всичко останало. Ние почти не сме се опитвали да вършим каквото и да е в Македония. Винаги сме се държали добре с тях. Винаги сме били добрите, винаги сме отстъпвали. За всяко нещо първи сме ги признавали, каквото са поискали от нас сме го давали. Особено казахте и вие, през управлението на Груевски, последните години се засили това антибългарско говорене по всяко едно отношение. В един момент ние изпитвахме като народ, макар да изпитваме приятелски чувства и към македонския народ, изпитвахме някакъв страх, че това няма кога да свърши тая драма. То се засилва, кога ли ще се оправи. Как стана така, че изведнъж сърбите, които уж държаха всичко в ръцете си, всички процеси успяха да ги контролират, разбира се, и с намесата на Москва, и с намесата на марионетки на Москва тук в България също, след малко ще поговорим за това, успяха да държат всички процеси в обществото там. И колкото по-здраво хващаха процесите в Македония, в обществото, в македонското общество, толкова повече ние се притеснявахме, че губим всякакви позиции там. Как така изведнъж сега, без ние нищо да сме направили, защото ние не сме измислили някакъв стратегически гениален план или нещо да сме свършили в Македония, изведнъж стана така, че сега в момента ние едва ли не минаваме за най-добрите приятели и най-харесваните хора в Македония. Значи, това впечатление, което се получава за отношението на Македония към България, отново е от същите центрове и може би това е и целта на тази дейност, е всъщност да се създава един конфликт и раздор между Македония и България, което отново е в полза на сръбската политика, защото българските граждани се впечатляват от това, което пише, да речем, в заглавията на вестниците или в медиите и си създават впечатление, че едва ли цялото македонско гражданство е на подобно мнение. Виждаме един Миленко и казваме, ужас, македонците трушат ни паметници. Да, да. Но, как да кажа, цялата тази политика, която се случваше в Македония, имаше почва, защото и самия Европейски съюз е в една такава криза, в която тя самата е обърната към себе си. Отделно и самото влияние на Съединените американски щати бяха в, как да кажа, в други посоки. И в момента, когато се видя, че тази криза, която е в Македония, най-вече тази, която резултираше с кървавия четвъртък, активираше много мощно и силно тези сили. Защото все пак тази криза, която видяхме в Македония, имаше тенденции да прерасне. Т.е. самите инициатори се опитваха отново да вкарат така етническата карта, антиалбанството, албански платформи, един от най-вече битите в Македония, в македонския парламент, сигурно не случайно беше един от лидерите на македонските албанци. Това говори, че точно тази тенденция на тези служби, вече не знам дали е то някаква симбиоза вече между македонските и сръбските служби, защото вече тук не мога да направя разделение. Бехме свидетели, че голяма част от тези, които влезнаха в македонския парламент, не само въпросния Живайлевич, кой е бил втор човек на БИА, има много хора, които са работени в македонските служби. Само да обясня за нашите зрители, става въпрос за агент, сръбски агент, който... И работен в сръбското посолство в Скопие, който влезна между първите протестиращи вътре в самият парламент и си направи селфи, което е... Снима се как рушат парламента и как сбият някакви хора наред и така нататък. Значи, всичко... Също там тръгна скандала с... Да, всичко това говори за целта на инициаторите, всъщност дестабилизация на Македония, която
се потвърждава и от последните изказване на Дачич, който открито вече казва, че решението на Косово е разделение по етнически линии. Точно за това е поражението, защото тази политика, как да кажа, на хаос, тази политика на изолиране на Македония от процесите за приобщаването и към Европейския съюз и НАТО е вече минало и вече тази игра, как да кажа, вече в Македония много трудно може да се разиграва. И точно за това, заради това се случи този скандал. По-скоро всички тия изказвания, които беха от официалните лица на Белград, са повече театър. Мисля, че всъщност е това. Сърбия губи собственото си влияние в Македония. Добре, продължаваме разговор, но преди това да чуем нашите зрители. Здравейте, казваме на първи от тях. Към господин Резински, той е наистина компетентен по македонския въпрос. Друг не виждам кой. Искам да проверя едно мое, да коментира едно мое такова. Ние в България като че ли нямаме ясна теза към Македония. Моето мнение е такова. Значи, Македония е географска територия. Топоним. Географски топоним, създаден от римляните. На този географски топоним живее българско население до 13 век. Там ли, до еди кога си, примерно. След това се създава държава на тая територия. И ние просто ги нямаме тия ясни. А по същия начин, ако се обясни и на гърците, предполагам, че няма да има проблем за признаването. Не знам дали съм прав в моята теза и ние трябва да имаме ясно. Аз виждам, че и нашите журналисти не са запознати по разни медии. Се спори за нещо, но ние нямаме къса, ясна теза. Географска територия, топоним, да. Тая територия живее. Окей, разбрахме. Население. Да, разбрахме, сега ще го коментираме. Се формира държава и така нататък и трябва да се признае език. Ние сме признали държавата и така нататък. Разбрахме тезата, да. Сега ще изкоментираме, само да чуем още един зрител преди това. Здравейте. Здравейте, господин Владимиров. Здравейте, Георги Иванов от Казанък Силвента. Здравейте. Здравявам вашия достоен гост, който е в момента там. И имам два кратки въпроса към него. Сега, на 17 август 1926 година, забележете датата 17 август, когато през 1986 година цар Самуил побеждава византийците, гръцки военни взривяват паметника на 11-та македонска дивизия на връх Тумба в планината Беласца. До сега съм поставил въпроса в ефир пред нашите национални институции, пълно мълчание за неговото възстановяване. И вторият ми въпрос е, не е ли вече време град Благоевград, който носи името на националния предател дядото Димитър Благоев, оглавявал антибългарската партия БСП, да носи името Самуиловград. Живи и здрави, поздрави от Казанлък. Благодаря. Последен зрител да чуем и след това се връщаме в студиото. Здравейте, казваме и на него. Здравейте, добър ден и на двамата. Добър ден. Договорът подписан между Република България и Република Македония, който беше изцяло подписан в посолството на улица Козяк, е поредното национално предателство на Бойко Борисов спрямо България и българския народ. Както каза Зоран Заев, призната е държавата, призната е народа, призната е язъко. Какво повече да говорите? Поредно национално предателство. Страни позор за България. Да, благодаря. Ще коментираме как отпред-назад, отзад-напред, как, ако искате да тръгнем отзад-напред. Все едно, значи по отношение на исторически погледнато, самото понятие Македония, в различно време е, как да кажа, разпространението на различни места. Пример, имало периоди, когато темата Македония е в Одренска Тракия, ето е примерно днеска Пловдив, а пък темата България е, дето е днешна Македония. Основното, което трябва да се разбере, че македонският въпрос като такъв започва след Берлинския договор. Като Македония вече не е в рамките на България, защото Берлинския договор е един вид ревидиране на Сан-Стефанския мировен договор. И от тук започва македонския въпрос. Така че по отношение на спора с Гърция, по-скоро смятам, че името не е толкова проблем, колкото е проблем идентитетския въпрос. Защото тезата на гърците, че
името Македония монополизира целия регион Македония, на Македония, mm-hmm. географската, е по-скоро същността на проблема е, че тази македонизма като идеология, т.е. налагането на македонизма и в миналото, т.е. тезата, че съществуват македонци вече, не знам, 1000 години като отделен и самостоятелен народ, всъщност това е нещо, което монополизира целия регион Македония. Значи никой не може днеска на някой да наложи как ще се чувства, но пък отделно не можеш ни да променяш националното самочувствие и на героите в миналото. Примерно, ако се знае, че Гоце Делчев, Дамян Груев, Тодор Александров, самите на много места са се определили като българи, не можеш да ги по-смъртно да им променяш, как да кажа, идентитет. И по-скоро тази идеология, като тази идеология, македонизма, всъщност негира историческия факт, че на територията на по-широкия регион Македония са живяли и гърци. И мисля, че този договор с България по някакъв начин амортизира тези, които са за антиквизацията, което допълнително заострява отношенията между Гърция и Македония, точно заострявайки този континуитет, който отново монополизира целия регион Македония. И мисля, че Македония, ако наистина реално придвижи процес на реализация на реализиране на този договор, а най-вече по отношение на комисиите и на които им за цел е да се коментират историческите събития съгласно фактите. И ако наистина да тръгне един такъв процес, в който ще минат през един вид катарзис, за да си променят и историческите учебници, тогава мисля, че Македония много лесно ще разреши проблема с Гърция. Тогава няма да ги има тези източници на проблемите около името. Около паметниците, значи, изцяло не е само един. България има много културно-исторически паметници и многократно българската държава е подавала искане за възстановяване. Така че мисля, че в тази посока българската държава трябва да е малко по-настоятелна. И сега след подписването на този договор, мисля, че вече има и клима това нещо наистина вече да се. И по отношение на третия въпрос, предателство ли? Не знам и сега. Значи, господина не коментира договора, а коментира изказването на Зоран Заев. Това е както да се коментира. Защо да коментираме Зоран Заев? Примерно, нека да коментираме Никола Груевски, който казва, че изцяло не са признати нито македонци и че в този договор ще се промени цялата история. Значи, така че, нека да не коментираме изказване на основание, защото сега Зоран Заев кое е казал. Добре, да се върнем коментираме. Да не забравяме, че все пак Зоран Заев заедно с премиера на Република България положиха венец на паметника на цар Самуил и в Скопие на Гоце Делчев. И изказването му беха, това са личности от нашата обща история. Значи трябва да сме малко, как да кажа, по-търпеливи в България по отношение на темата и трябва да гледаме на нещата като процес. Защо ние в България не коментираме положителните примери, както беше, например, положителният пример в Бигорския манастир, когато свещениците на Бигорския манастир за 2 август организираха миса и пред гражданите пееха в хора Изгрей зора на свободата. Казвате вие да бъдем по-търпеливи. Ето, албанците бяха изключително търпеливи по време на всички на този кризисен момент, в който някакви хора се опитваха да създават етническо напрежение в тяхното общество. Албанците, когато ги обвиняваха, че едва ли не се опитват да налагат някаква албанска платформа и в парламент, и въобще в обществото, албанските македонци сами по себе си думичка не казаха. Бяха доста търпеливи. Ние сега също сме доста търпеливи по отношение на това, което се случва между Македония и Сърбия. Много хора тук сега казват, ама защо не вземем отношение?
защо не, като така и така сме подписали договор за добросъседство, защо сега не ги подкрепим, защо не застанем за тях, защо не продължим ние да ровим в тая посока. Добре ли е или е зле, че сега и ние сме, има някаква доза търпеливост и изчакваме да нещата да се наредят и не реагирахме по някакъв остър начин на проблема? Достатъчно това, че нещата са все пак се успокоиха. Бехме свидетели, че двамата премиери на Македония и Сърбия, мисля, че днеска споведоха телефонен разговор и те се разбраха, че всички проблеми между двете държави ще се решават с диалог. И отделно цялото посолство обратно се връща. Така че институциите са за това да следят по-внимателно и да изчакат аргументите. Все пак никой не беше наясно в самото начало всъщност за какво и да речи, как да се реагира по този начин. Както и да е, достатъчно е според мен, че Европейския съюз поздрави разговора между Заев и Бойко Борисов и аз не виждам толкова голяма драматика в цялата работа за България нещо специално да реагира и не виждам какво би могла да реагира. Най-малкото ще да докаже, че подписването на тия отношения сега да се държим малко като родители, като баща на... Ама не, то не, защо се вмесваме в... Не е наша работа да се мешаме в... Значи ние следиме, да, многократно българската държава е заявила, че интересът в български интерес е цялостта на Македония, стабилността, нейзиното бързо приобщане към Европейски съюз и НАТО. Където отново ще бъдем едно голямо семейство, както всички останали европейски народи. Благодаря много на Мирослав Резински, главен редактор на Татковина.инфо и заместник-председател на Българския културен клуб в Скопие. Благодаря много и на вас, уважаеми зрители, че бяхте с нас. Сега останете с новините на канал 3. Ще свим отново утре в 17.30, когато ще разчитаме изцяло на това какво ще кажете вие. Утре цялото предаване ще протече в диалог с вас, така че ще ви очакваме в 17.30 в ефира на Имате думата.